добре дошли на всички. От името на целият екип много приветствам на нашия щанд. Доста пресконференции са минали вече сигурно. Надявам се да не сте отъкчени. Ако не сте, ние ще се постараем, защото сме ви приготвили доста да ви разкажем. Първо искам да представя домакините на днешната пресконференция. Михаил Горанчев, директор на ОПЛ за България, Николай Колев, мениджър бизнес развитие, и аз Люба Ганчева, пиар мениджър. Както знаете, но няма да говорим за това, автомобилната ситуация е много тежка, икономическата също и в Европа, и в частност и в България. Обаче автомобилен салон София 2013 стана факт, от който ние сме доста щастливи и дори горди. И от ОПЛ пък сме приготвили много положителни новини, поне за нас. Те са наситени с много положителна емоция и с много положителни очаквания за бъдещето. Първо ще дам думата на Михаил Горанчев, който ще каже няколко думи за марката ОПЛ, как се развива в момента и какви са близките планове в продуктово отношение. Добър ден, уважаеми дами и господа. Добре дошли на нашата пресконференция. Бих искал да ви покажа и следващия наш нов модел, който ще бъде представен на изложението в Франкфурт през септември тази година. И това е новата инсигния. Интериора на това. Благодаря ви. Сега давам думата на Люба за Адам. Кой е Адам? Адам е един... Адам е градски, модерен, чаровен и е предназначен за едни много интересни хора, които се интересуват от мода, които имат позиция в живота и които искат да изразят своята индивидуалност. Той попада в мини сегмента с дължина до 3,80 и при него големият акцент е индивидуалността и се отличава. Но бихме искали да имаме време и да ви разкажем за другата ми премиера, която е ОПЛ Каскада. Автомобилът дойде буквално преди няколко дни и за него ще ви разкаже Николай Колев. Здравейте от мен. Май се пада удоволствието да ви представя най-новият член на нашето моделно семейство, ОПЛ Каскада. Можете да го видите в дясно на вас. Това е един много красив и регатен автомобил, който обаче продължително на дългите традиции, които имаме в гамата на кабриолетите. Нека ви припомня 40-годишната традиция с кабриолети на базата на Opel Astra и Opel Kadett в компактния клас. Но също така да ви върнем малко по-назад към 50-те и 60-те години, когато Opel беше известен със своите големи кабриолети в средния клас, базирани на Opel Capitan и на Opel Rekord. Предшественика на Opel Каскада, Astra Twin Top, беше с дължина 4,47 метра и беше в компактния клас. Докато сега Каскада е нараснала с цели 23 см, вече нейната дължина е 4 метра и 70 см. Това определено я изважда в компактния клас автомобили и я нарежда сред членовете на другия клас кабриолети, кабриолетите от среден клас, базирани на класната дължина. Музиката
Вече тествахме новия мока на Opel. Сега очакваме с нетърпение да дойде и нашия ред за тест на малкия Адам. А кога ще пристигнат първите автомобили от новото кабрио каскада, все още не е ясно.